Frank. Frank. Четири лайка. Браво. Събрахме над три. Да, така е. Така. Не. Обаче са намалени някои. Ма явно не всички. Аз като че ли искам да скупа някой, само че ако е много намален някой. Обаче кой? Няма да купа Мортис Абсурд, сигурно ще купа Франк. Добре. Значи ми казвате, че искате да игра с Франк. Няма проблеми, момчета. Сега ще играем на соло. Да, така е. На тази карта става за Франк май. Надявам се. Може би пишете ми. Може би пишете ми. Ще се опитам да се направя интересен. Дай му Франк. О, не, защо ми лаги? Първия ни кил с Франк, дай ми. О, не. А, what? Тя по какво стреля? По чест? Да, по чест. О, да, определен. Прихлещен си, тик мразен. Мразен тик. Ти пък откъде се взимаш? Начи, бе. Абе, начи на тебе. Ау. Абе, господин тик, вие май не разбрахте нещо. Тук. О, не. О, не. Не, господине, не така. Не така. Не така. Добре. Поне сме живи. Бате, аз си ги заслужих тези. Защо му би? А, защо? Аз па защо му би? Защо така ми ги открадна, брат? Трябва да сме добри едни с други. Не знам аз колко хора. Виждам ли се добре? Би трябва да се виждам. И аз чакате. Двата не сте го видели. А така, вие сте тъпи, не сте го видели. Точно така. Да. Да се вижда всичко, което са пък не си виждам. Добре. Тука ти, брат, играеш ли? Защо му лаги така? Господина, не така. Не така, господин. Ама че ти вие ще умрете от зоната, бе, брат. Ще умреш от зоната. Или аз ще умрете. Тя стая като ми лаги хора, не мога да направя нищо сам. Какво такова? Седнем, идеално. Ще се вдигна в ранг аз. Но не знам и аз кой ранг. На Бробо беше много добър май. 108 тикети, брат. Ако този епизод събереме една голяма и пет мънички, ще отворя една от мъничките. Например, нещо такова ви се върти колата. Нещо от този сорт. Не, ако стигнеме 3 явно ние късметлийското. Така, искам този път, обаче да събереме 4 лайка, както направихме миналия. А по-напред, ако видим, че са много добрички. Брат, не ми говори, защото ще вас пукам. Пуп! Франк е много добър. В момента снимам от, нали, почивката си, да знаете, ако някой иска да знае. И така, интересно е просто. Пуп! О, не! О, не! О, не! Гаръст. Аре, вкара ли се свърши? Тя пък скочи. Добре. Добре, добре. Добре, харесвам ще харесвам. Всяко да играем. Не, че можем да отговорите, ама какво да играем? Две кучики, брат. Майко. На Бробо очевидно е много добър. На Джим Граб дали обаче е добър? Чакайте да се преместя камерката. Ама не, той има ли нужда? Май има. Има ли? Няма ли? Ще трябва да видим. Да, има определено. Ето така. Трябва да бъде. Тупо е опрямо. Начи, бре. Начи, бе. Начи, бе.
Айде, първия си хванат от моят супер. Нати, ти ли искаш да бъдеш втори, брат? Препоръчвам ти да не си. Хора, не знам защо, защо се напрягам толкова. Няма нужда толкова много напрягане, ама са пък. Защо станах ясно? Изнете ме, ако съм много, нали, разбуден. Това звучи грешно. Пуп! Нати, госпожица! Аре, ел, примо! Аре, бе! Аре, бе! Бум, Франк е най-добрия! Не ми говорете нищо. Дай ми та. Бързо. Не, бе, защо ти го се? Много си тъп. Сега като умреш, какво, ха? Знаеш ли какво? Ясно. Ти си много мъничко, Хел. Трябваше поне другата да го вземе. Сега някой само да дойде. Ха-ха, ти си замразена, аз пък не. Ой, че е добра. Браво, че е добра. Не знам, що ви викам браво. Така, мисля, че сванах играта с Франк. Леко така по-защитно понякога. И когато имаш супер, атакуваш рязко. Май, нещо такова. Добре. Много добре. Много добре. Сич няма да опитам. Там надали ще е добър. Ще играме пак соло, защото ми е интересно на соло. Защото според мен не е толкова добър на соло. По-добър е на Brawl Ball, Jam Grab, на Bounty май не е добър. Но ми е интересно дали ще се справи на соло. Тук до нас май има друг Франк. Май. Бързо му се зареждат определено тези да, което ми харесва и това, защото ми лага много. Да, това до нас не е Франк, със сигурност. Вече имаме два пауъра, което е добре. Май. Да, естествено, че е добре. Що викам май, аз не знам. Тук ще има някой, сигурен съм. Да, да, няма никой. Да ви казвам. Чакам. Опа. Как си, господине? Ползитик сега си мисли, че няма никой тука, нали? Тикела. Или Пайпер. Ела, господине, моля ви. Ела. Пуп. Значи, господине. Чилипа, ела тука. Къде си? Оле, бе. А! Добре, очевидно за соло не е от най-добрите бролери за соло, като гледам, очевидно. Добре, сега ще направим още една игра, ще спреме видеото. Да, и ще ви питам едно нещо. Нали, сега ще ви питам, след това ще спреме видеото, ще го пусна и се надявам да съберем 4 лайка, както миналото видео. О, да, и Крис има жена... Имаме да играеме, не забрави. Ако си мислиш, ще се измъкнеш от играта с мен, не. Ще загубя купито определено. Бягай. Да. Иска да ви пита с ефектите, дали ви харесва повече играта ми. Добре, ние се сприятелихме с... Нали... господина. Айде бе, господине, нека да се сприятелим. Сега е момента да се сприятелите с мен. Или май не искат. Като гледам, май не искат. О, да, определено. Пуп! Господин Карл, убийте я! Ето така, ако го направя, сигурно ще бъде най-добре. Според мен.
пък може просто да се намара да бе от... Абе... Пупът! О, брат, сега като съм се заредена, нали знаеш какво ще се случи? Добре, аре, ще остава на него. Ще остава на него! Пуп! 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 Победих, нали? Победих, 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 победих. Моля, да кажи ми, че победих. Победих, нали? Победих. Супер. Добре. Така, хора. След тази много добра победа спирам клипа, но иска да ви питам. Искате ли на някои от видеята да пускам, нали, така да го кажа, специалните ефекти, които са, нали, да изглежда по-стар клипа и нещо такова. Само че мъничко не се вижда целия екран. Да, и затова искам да ви питам, искам да пишете в коментари също така коя игра искате да играете. Лайк, subscribe с камбанка, споделете ми. Чао от мен и до нови срещи, тогава бъдете здрави!